Никой не искаше да говори публично за това. Бъдещата майка от Италия, която в момента очаква своето дете, все пак ни дава интервю. Но тя иска да остане анонимна. Чувствата са много объркани. На първо място разбираш, че си само наполовина жена, защото не можеш да имаш деца. А после срещаш някого, с когото искаш да създадеш семейство. Но има този проблем. Така не става. Тогава се ядосваш. И тогава имаш шанс след 9 месеца да родиш дете и да създадеш класическо семейство. Това са невероятно силни емоции. Всичко вкъщи е подготвено за детето. Двойката чака възможността за осиновяване на дете в Италия в продължение на 5 години. Но нищо не се случва. Затова те избират пътя на сурогатното майчинство, както и избират клиника в Украйна заради сравнително ниските цени, въпреки войната. Защото в САЩ сурогатното майчинство струва над $100,000. Разбира се, войната е страшна. Но аз съм в постоянна връзка с сурогатната майка. Тя ме уверява, че в нейния град няма бойни действия, че всичко е наред и тя и нейните деца са в безопасност и няма причина да напуска страната. Италианката вече посещаваше клиниката преди началото на войната. Но по време на първия опит украинската сурогатна майка имаше спонтанен аборт. След това вторият опит започва след началото на войната. От момента на пристигането ми в Украйна се срещнах 2 пъти с сурогатната майка. Вече бяхме комуникирали преди това, защото бях много по-тревожна от сурогатната майка. Тя винаги ме успокояваше и казваше, че всичко е наред. Непременно ще комуникираме след раждането на детето. Във всеки случай, не мога да чакам да държа своето дете в ръцете. Желанието да имаш дете вероятно е толкова огромно, че често отхвърля моралните проблеми и дори такива заплахи като войната на заден план. Обратно в Австрия. Леле е нетърпелива да държи второто си дете на ръце.